Здравейте хора, как сте? Надявам се всичко да е наред при вас и всичко да е както трябва. В интересни времена живеем и поради този факт, че времената са интересни, дигитална ера, дигитална сфера, дигитални среди, дигитално образование, дигитално знание, какво ли не стана дигитално, всичко стана дигитално, само аз си останах, както се казва, тук на земята, естествен, жив и в добро здраве и в добро настроение. Надявам се и вие да сте така и при вас всичко да е наред. Ако останете до края на това видео, ще разберете как да вземем повече познания, информация, знания от интернет, да сме максимално ефективни, при това ние да учим, да научаваме повече неща. И ще дам няколко прости съвета за това как аз правя нещата и как надявам се и вие да почерпите от мен информация и полезни съвети за това вие как да бъдете по-успешни и как по-добре да се справяме с интернет средата, дигитална среда и изобщо всякакви такива насоки. Надявам се да бъда полезен, да мога и аз да фървам малко светлина по темата. И имам доста опит от години. Нали, всеки от вас, примерно, опита, най-общо казано, започвам да говоря по темата и във видеото, нали, ще нафърлям така нещата, надявам се да съм ясен, кратък и да мога да разберете повече неща. Опита, по различен начин, опита може да се гледа. Значи, едно от нещата, които трябва да знаем и да разберем, както за интернет, така и в живота, нещата са свързани. Значи, real life, т.е. реалния живот и интернет лайф, нали, онлайн средата, са пряко свързани. Сега ще разберете, нали, едно нещо, едно познание, едно нещо може да е полезно както в живота, така и в интернет, в онлайн среда. И сега тук искам да ви обясня. Едно е примерно 10 години аз да пребивавам в интернет, нали, или 10 години аз да ми мини 10 години период, нали, като мярка време, 10 години от живота ми да изминат. Да изтече, нали? Примерно сега съм на 30, 40, стана на 50, нали? Тоест, нали, 10 години минават. Но въпрос е в това нещо какво съдържание има. Тоест, примерно аз 10 години кисна на компютъра, нали? Много пъти сте чували лафа, 10 години седа на компютъра. Аз имам опит, да, 10 години съм стоял, нали? Цъкал съм на мишката, отварял съм разни неща, браузъра, нали? Тоест, 10 години са минали на компютъра. Но, примерно, 10 години програмиране, всеки ден стане, отиване, писане на код, нали? Тоест, вътре в нещата, наклонени две точки, нали? По друг начин звучи 10 години програмиране, по друг начин звучи 10 години седене на компютъра. Нали? И двамата стоим на компютъра. Тоест, примерно, аз стоя 10 години на компютъра и програмиста 10 години стои на компютъра, нали? Той програмира всеки ден ежедневно, извършва някаква работа и някаква дейност на компютъра и другия потребител седи и той извършва, потребява дадени неща от компютъра. Нали? И двамата имат опит, но искам да ви кажа, че по различен начин се гледат нещата, нали? Опита. Нали? Тоест, тук става дума за това, което говоря в моите видеа, е ефективност. Нали? Тоест, и от това видео ще разберете как да бъдем по-ефективни. Значи, едно от нещата, които аз искам да дам като съвет и като насока в това видео е, примерно сега е много актуално как да учим онлайн, как да учим ефективно. Вижте сега, каква е ролята, примерно, какво съм забелязал аз от моя опит. Значи от моя опит аз видях, че примерно аз отивам на училище, говоря като дете. Нали, сега нещата са се изменили, сега нещата са по-добре, по-напред, нали, развили са, подобрили са, нали, надявам се да са развили, да са подобрили. Но това, което аз забелязах на времето е, че примерно, когато аз отида на училище и се срещне с един учител, примерно учителя, на него му се плаща заплата, нали? Примерно аз съм учител и на мен ми се плаща заплата, за да седа цял ден, примерно в училището и да преподавам на учениците, нали? И един от спиращите фактори, учителя да предаде максимално много знания на ученика, на конкретния ученик или на дадените, на група ученици, нали? Това е самото възпитание, образование на дадения учител. Тоест, примерно, ако аз не съм високо интелигентен човек и ми просто съм учил с нагласата да стана учител, за да взимам заплата, нали? И по този начин, нали, това е била моята мотивация в живота. Аз да стана учител, за да имам заплата, нали? И фактически, когато това е така, означава, че този учител е искал да отговаря на дадените изисквания за дадената работа, за да вземе даденото възнаграждение, нали? И много хора спират до там. В смисъл, мнозинството от хората, се опитвам да ви кажа, спират до този етап от нещата. По същия начин те продуцират
своите знания, своя опит и своите неща на останалите, нали, на техните ученици. Нали. Примерно, ако аз имам ученици и някой, има, нали, някой гледа моите видеа и някой ме слуша, аз бих правил по същия начин. Нали. Тоест, аз съм учил, за да мога да влезна да работя, за да мога да взимам една заплата. Нали. И оттам нататък това е положението. Докато има, примерно, учители, които са доразвиват, т.е. след това учат допълнително, образоват се, програми, курсове, нали, интересуват се, четат повече. Нали, и примерно за по-младите, за учениците, вие сте видели, сигурно ви дават домашна работа, допълнителна литература, допълнителна подготовка. И не само литература. Аз искам това да е всеобщо за всички. Значи, допълнително четене, допълнително интересуване, това е нещото, което според мен в интернет ни дава огромна възможност. Значи, примерно, не си мислете, че примерно в интернет нещата са много по-различни от реалния ли живот. Аз ви дарях този пример примерно като учител, защото в интернет нещата са последния начин. Там някой човек, да кажем, даден човек с даден област на познание е написал своята статия или е написал своя труд. Ние се интересуваме, искаме да почерпим тази информация. Интересуваме се, влизаме, четем и получаваме това познание, тази информация. Нали? Той по същия начин, вижте сега къде е пауъра на интернет, къде е силата на интернет. Той по същия начин може да е ограничен, може да не иска да ни каже повече, може да не иска да ни даде подробна информация, може да не иска да ни даде, нали, но нас не ни интересува. Просто нас почва да не ни интересува той какво иска, той какво не иска. Той е написал нещо и е дал, примерно, знанието и познанието го има в интернет. И нас не ни интересува неговите чувства, неговите въжделения, дали му се яде, дали му се пие, дали му се пие кафе, дали иска да ходи на почивка. Нас това не ни интересува. Ние взимаме само знанието. И ако един човек е достатъчно мотивиран и достатъчно любознателен и достатъчно интересуващ се и искаш се да се развие, той може да вземе това знание и когато види, че това не му е достатъчно, той може да отиде на другото място, т.е. другата статия, другата, нали, другото обучение, другия гуайд, така да се каже, или другия learning program, другата програма за обучение. Нали? Тоест, да скачаме от гуайд в гуайд, от програма в програма, от статия в статия, от блог в блог в сайт, да търсим по сайтове, по блогове, по статии информация. Нали? И основното тук е, както аз до сега много пъти във видеята ми съм казвал, това е желанието човек да учи, човек да се развива. Същото е с правенето на нещата. Нали? Тоест човек, ако иска да се развива и да прави някакви неща, в интернет може да се намери много информация и това е ключа. Не, че в реалния живот какво трябва да правим? Трябва да, примерно ако ние сме при един учител, ако не ни е достатъчна информацията, която той ни дава, или обучението не ни харесва, която той ни обучава и той ни дава, ние можем да идем при друг учител, нали? И така да сменяме. Един учител, втори учител, трети учител, пети учител, десети учител. Но същественото тук е, че в физически контакт се губи много време, нали? Т.е. трябва да сменим един учител, втори учител, трети учител, нали? Оговаряния, намествания на нещата, кога е удобно на единия, кога е удобно на другия, нали? Т.е. и интернета, и онлайн пространство, вижте как решава проблема. То седи, съдържанието, информация седи в онлайн среда и ние, когато остава едната страна, нали? Те пак са две страни. Едната страна е даващата, т.е. единия дава знанията, другия ги получава, нали? Както при физическото, както, нали, като си ходим по земята и ходим да се обучаваме, нали, на училище и традиционната форма на обучение, нали, както си е. Пак в интернет пак е същото, само че се решава един проблем, който много бързо става. Единия като даде информацията, т.е. този, който дава информацията, нали, учителя, който обучава, информацията остава, нали? Т.е. и оставайки тази информация, след това много пъти мога да се връщаме към нея. Много пъти можем да много различни хора могат да влезнат да се обучат от тази информация. Тоест това е като една книга. Винаги мога да си я вземеш, да си отвориш. Нали? Това е като видеята. Примерно като направиш едно видео, нали? Като запишеш едно видео и като го качиш, човек може да влезне утре да го гледа, други ден да го гледа, след два дена да го гледа, може да се върне след 3 дена пак да го изгледа, може да влезе на други хора, много хора да гледат това видео. Нали? Тоест, този модел на случване на нещата в интернет можем да го репликираме, така да се каже, да го мултиплицираме в най-различни аспекти. Това ми е мисълта, че това ни дава онлайн. Другото, което е интересното при онлайн обученията и при онлайн нещата е, че ние сами можем да си направим план. Примерно,
Днеска стъпка 1, днеска ще прочета това. Стъпка 2, днеска ще прочета това. Тоест, при интернет обучението и при интернет нещата, много характерно и много показателно е това, че ние трябва да сме високо дисциплинирани, високо ефективни и с висок самоконтрол. Тоест, ние трябва да знаем какво искаме, така да се каже. Трябва да знаем как да си направим нещата, кога да ги направим, какво точно искаме, нали? Как точно да си ги подредим нещата, нали? Докато при другата форма, там отиваме и нашата работа е само да отидем и да седнем на мястото, да седнем на чина. Тоест, нашата работа в другия случай, който ви обяснявам, разликата между онлайн обучението и традиционното е, че в другия случай за нас е помислено, на нас ни е дадено. Нашата работа е само да се придвижим от точка А до точка Б, от едното място до другото, да седнем, да вземем нашето място и да слушаме как ни дават знанията, нали? Тоест как ни преподават, как се пише на дъската, какво се преподава, какво се дава. И ние трябва да го вземем това нещо. Нали? Докато в интернет избягва момента с придвижването, като момента с придвижването аз го виждам като момента с отварянето на лаптопа, примерно, или пускането на компютъра, или включването на устройството, нали? Даже от телефона можем вече да четем и да гледаме клипови, да се обучаваме и какво ли не. Та мисълта ми е, нали, заменяме ролята с движението и с придвижването до мястото, в което ние ще вземем нашето място и ще почнем да се обучаваме, до мястото, в което ние имаме вече едно устройство в ръката ни, лаптоп, компютър, каквото и да е. И т.е. много по-бързо достигаме до това нещо, до информацията, нали? Това е ето едно предимство, много по-бърз достъп до информация, достъп до знания, достъп до познания, до знания. И тук мисълта ми е, че когато един човек желае да се развива, той просто няма спирачки. Как да се израза? Няма спиране. Нали? Той мога да направи с учители. Нали? При всички случаи, това, което искам да ви кажа, че ролята на този, който има знанията, няма как да се избегне. Нали? В единия случай и в другия случай, човека със знанията е важен до толкова да ги предаде и да ги даде. Оттам нататък при самите учители и при самите обучаващи си има борба кой по-ефективно го прави това и кой по-добре го прави това. Нали? Ако се дръпнем от другата страна на нещата, нали? Примерно ако дигнем завесата, така да кажа, нали? От едната страна са тези, които искат да почерпят знанието, а другите са тези, които искат да предадат знанието. И тези, които искат да кажат нещо и да дадат нещо, борбата е как го правим по-ефективно, как го правим по-добре, как го правим по-бързо, дали сме разбрани от много хора, дали много хора се интересуват от това, което ние правим. Нали? Тоест, от една страна е интереса на другите към нашата дейност, от другата страна е, ако поставим така нещата, хората, нали, които биха се заинтересували или които се интересуват от нещата. Нали? Примерно, едната група са искащи да получат, т.е. искащи да потребят, а другите са искащи да дадат, за да имат да са потреби, т.е. за да дадат знания. Нали? Едните се искат да получат знания, другите и се получава така, то е взаимно свързана система. Нали? Примерно, ако е една тръба, от едната тръба влиза, от другата излиза, от единия край влиза, от другия излиза. Нали? Трябва да има две неща. Нали? Не може само да влиза или не може само да излиза. За да излезе трябва да влезе. Нали? Или за да влезе трябва да излезе от някъде. Нали? Същото е признанието. Трябва от едната страна някой да подава и другия да взима, нали? Трябва две страни. Това е едно от основното, както при традиционната форма на обучение, така и онлайн среда, трябва да има две среди. Тоест, много хора, нали, за да избегнем тази грешка, много хора си мислят, аз влизам и аз съм всезнаещ. И от тук всичко свършва, нали? В смисъл, каиш ли си го това, аз съм сам и на мен всичко ми е окей, и всичко е окей, и аз много знам. Оттам нататък вече ти си поставяш бариера, в която ти не можеш да получиш дори елементарно знание. Тоест, примерно, ти каеш ли си, че всичко знаеш, нали, че си се можеш, всичко се знаеш и се така, всичко е ясно, нали, оттам нататък ти се подава някаква информация, ти не я забелязваш. Отслабваш си възможността да научиш. А според мен, един от ефективните начини за учене е стъпка по стъпка, малко по малко. Защото когато ние изпаднем в ситуацията да влезем в интернет и имаме множество канали много. Примерно мога влезем в YouTube да гледаме клипови, да гледаме обучения, да търсим информация в YouTube, нали? Можем чрез блогове, чрез сайтове. И т.е. ние попадайки в много информация, в този океан от информация, в този океан от знания, ние се объркваме, нали? В смисъл, аз спомням в началото, нали, преди 10 години и повече, когато влезем в интернет и нали, едно от нещата е, че има много неща. Нали? Влизайки в интернет и гледаш най-различни неща, много неща. Нали? И си викам, вау, страхотно, това е интересно, вау, това е интересно. И фактически не мога да се концентрирам, когато, нали, когато влезеш
надълбокото, така да скажа, в многото неща, нали, човек почва да се, да се обърква. Това ли да почна, това ли да почна, кое да почна. И затова моят съвет за, за по-ефективно и по-добро знание, нали, аз това съм го научил от моя опит и моят живот до тук, е стъпка по стъпка. Тоест, днеска научаваме едно нещо, утре друго. Но всеки ден ние трябва да научаваме по нещо ново. Не, че трябва. Желателно е, ако искаме да се развиваме и да вървим напред, е, да, е всеки ден да получаваме по някакво ново знание, по някакво ново умение. Или, или, или е така, да си поставим цел в седмицата веднъж или в месеца веднъж, да прочитаме по нещичко, което ние не знаем, което е за нас е нещо ново. Тоест да рефрешваме, така да се каже, да си рефрешваме да знанията, познанията, да видим докъде сме стигнали. И т.е. един от ефективните според мен методи, особено в интернет, в онлайн среда, е стъпка по стъпка. Т.е. една от моите грешки, които аз допусках и не искам вие да допускате, тези, които гледате моето видео и тези, които не искате да допускате тази грешка, сега ще ви кажа едно нещо. Една от грешките, които аз допусках в началото е, че сядайки на компютъра, аз от незнание, нали, човек когато не знае, т.е. аз от незнание правих тази грешка, че изведнъж се помислих, че много знам. Нали? Това, това е моя грешка и аз ви я споделям. Нали? Тоест, сядайки на компютъра, първо си казвах, о, страхотно, сега ще правя уебсайтови, сега ще правя блогови. Нали? Много се ентусиазирвах. О, сайтови, блогови, сега в социалните мрежи. То тогава ще ги нямаше много, нали, социалните мрежи, но о, сега в социалните мрежи, блогови, сайтови, сега ще правя видеа, сега ще правя сайтови, уебс. И в един момент става прекалено много неща, нали? Не мога да систематизирам цялата тази информация. Аз самия, при мен така се получаваше. Нали? И когато много прекалено много желаеш нещо, прекалено много се навиваш, сега ще правя уебсайтове, сега ще правя блогове, сега ще правя видеа, сега страхотни неща, много яко се получат нещата. Нали? И ти си ги казваш тия всичките неща и се навиваш. И в един момент сядаш на компютъра и фащайки мишката, примерно сядайки пред монитора, сядайки с мишката, нали, в ръка и е така седейки, и си викам, мисля, кое да почна, кое по-напред, сайтовите ли, видеята ли. Тоест, много работа са ми в главата, обаче нямам желание да направя нищо. Нали? Имам желание, ама нямам желание. Как става това? Нали? Смисъл, исках, ама нямам желание. Нали? Как да го направя? Нали? Хем искам, обаче нещо много, много ми идва. Нали? И това е проблем от ден първи, както се казва, съм почнал да се занимавам с тия неща, аз съм го видял и затова ви го казвам. Тоест, прекалено много съм се настроил и прекалено много съм се навил за неща, че ще направя много неща. А всъщност, сядайки на компютъра, трябва да извършиш елементарни действия. Трябва да направиш едно, трябва да направиш две. Тоест, трябва, нали, трябва да влезеш в дадена платформа, да извършиш дадена работа, да извършиш дадено действие. И когато ти, нали, от пренастройка, така да се каже, че ще правиш някакви страхотни работи, някакви големи неща, изведнъж сядаш и трябва да почнеш да правиш елементарни неща, нали, са къса връзката, в която няма допирана точка между реалността, нали, така да се каже. Тоест, това е реално, което трябва да свърши и това, което ние искаме да свършим. Нали? Тоест, едното е желание, а другото е практичност. И фактически сечението между тези двете неща, желанието да свършим повече работа и практичността, тоест реално извършения труд и реално извършената работа, е това, което дали, това е реалността, това е ефективността. Тоест, колкото повече можем да се придържаме към реално свършване на нещата и реално свършената работа и към това да имаме съответно все повече желание и още повече желание. Тоест, вършайки работата си, ние да се усилваме желанието да можем да свършваме още повече и още повече и, нали, и така и така и така и така и така да увеличаваме нашата продуктивност, нашата работа и нашите неща. Нали? По този начин, според мен, нали, е един от начините, в които ние ще свършим повече неща. Същото е при ученето. Учийки, примерно, научавайки днеска едно ново нещо, нали, влизайки в даден уебсайт и научавайки едно ново знание, едно ново нещо, да си казвам, да, аз това го научих, но това нещо, как мога да го свържа с още неща, така че да науча още нещо, така че това нещо да го комбинирам, как може това нещо, което аз днеска съм научил от онлайн средата, нали, влизайки днеска, това е другото, което, нали, може би по-нататък в други видеа ще поговоря, това е другото, как можем, получавайки много информация, нали, как може тя да ни бъде полезна, как можем ние да я вградим, така да скай, в нас, в нашото ежедневие, че по този начин тази информация и тези знания, които получаваме онлайн от интернет, нали, които черпим от множество източници, от множество места, как може това нещо да ни бъде полезно в живота, т.е. как може да го сведем до нашото ежедневие.
Примерно, вървейки или ходейки до магазина, или шофирайки, или правейки нещо, извършвайки нещо, нали? Как може на нас реално това нещо да ни бъде полезно? Как можем ние да ги използваме тези знания и тези умения в нашето ежедневие? Нали? Защото сега, примерно, примерно аз живея в град, нали? И примерно някой ми казва как да се съда домати, нали? Или примерно как да си отгледам домати, нали? Аз нямам първо нива. В града нямам нива. Имам, нали, в жилището, в което живея, тук няма земя, няма нива. Няма къде да ги посъда тия домати. Тоест, на мен агросъвети, нали, биха ми били полезни, ако аз имам нива, ако аз имам земя, ако живея на село и там имам земя за обработване. Нали. Тоест, съветите, които информацията, познанията за агроотглеждане на най-различни неща, на растения, на животни, нали, на мен не ми биха били полезни в града, защото в града отиваш до магазина и там има всичко. Но там струва пари. Нали? Тоест, в градски условия ти трябват умения и познания, в които ти да имаш пари, да вадиш пари, за да можеш да идеш в магазина и там хората, които имат от другите познания, т.е. хора, които знаят как се съдат домати и се отглеждат и се дават в магазина, да им дадеш парички, те да ти дадат доматки, нали. Оттам пък идва търговията, нали. Тоест, ако някой има прекалено много желание, нали, с търговията, ето това са много, идват много неща, нали. И фактически аз точно това се опитвам да обясня, ето и сега в момента много знания, много познания, много неща, има и много сфери в живота, нали. Тоест, едно от нещата, които, нали, е интересното на живота и изобщо и на интернет и на онлайн средата е, че живота е много цветен, живота е много пъстър, живота е много шарен и живота е за мен поне, аз поне така ги виждам нещата, живота е непредвидим, непредсказуем. Умните, интелигентните хора се опитват да планират за напред какво ще стане, нали, да предскажат някои неща, ако може, нали, да практично да се сведе до минимум нещата в живота, в които ние. Но живота, това му е сладостта, че е непредсказуем, непредвидим. Тоест ти си мислиш, аз ще стана сега шофьор, обаче ти ставаш шофьор и в следващия момент се върти в главата, ама аз не искам да съм шофьор, аз искам да съм нещо друго. Да, ама за да бъдеш това нещо друго, трябва първо да научиш как да го бъдеш. И фактически е това, е, че примерно аз, нали, при мен се получиха така нещата, че аз бях шофьор и примерно трябваше да се преквалифицирам, така да се каже. И понеже преди да стана шофьор, нали, преди да стана шофьор, аз бях ученик. Ходях на училище, но майка ми, добре, че беше майка ми едно време. Когато едно време тя ми казваше учи, нали, аз се дърпах, не исках да уча. И фактически тя беше тази, която ме записваше на уроци, примерно записама допълнително на уроци по английски, докато моите приятели и познати не ходеха на такива уроци. Те не ходеха, защото не искаха. И аз не исках да хода, но майка ми много настояваше да хода и ме записваше. Някои нямаха възможност, нали? Имаше хора, които нямат възможност да идат допълнително на уроци да се обучат по английски. Аз ходех. И примерно сега, вижте сега какви са парадоксите в живота. Примерно към днешна дата. Говоря към днешна дата, реално за мен, човека Иван, нали, какво се получава? Когато аз знам английски и кажа на някой, аз знам английски, те почват да се базикат, нали? Той човек същия и той знае английски, обаче ти, примерно, аз излизам и му казвам, аз знам английски, да бе, да, знаеш. И почва да не ми вярва, че аз знам английски, нали? И фактически сега, аз трябва да се изгубя от моето време да му доказвам, че знам английски, а той дори този човек, който ми го казва това нещо, може изобщо да не знае английски. Той просто мога са базика. И това е в живота, че фактически ти, натрупвайки знания, колкото повече знаеш, колкото повече се интересуваш, колкото повече нови знания получаваш и колкото повече се интересуваш, виждаш и разбираш някои неща, в един момент почваш да виждаш, че ти знаеш нещо, другия не го знае това нещо, нищо не знае, нали? Да не се изразявам по-така, нали? Не знае много неща, другия човек, и ти знаеш някакви неща, и той ти вика, ял да пием по една бира, нали? И там не се иска това нещо да го знаеш. Тоест, мисълта ми е, че от всичкото знание, от всичката информация, добрият вариант, според мен, и ефективният начин е да учим това, което на нас ни трябва, нали? Да си вземем, да можем да отсеем и да вземем това, което на нас ни трябва. Тоест, примерно, ако искаме да се занимаваме онлайн с някакви неща и да сме в онлайн среда, примерно, това е другото, което в другото образование го няма. Тоест, примерно, аз, примерно, седейки в къщи, не знам какво е да си сладкар.
И примерно си мисля, че е много яко да правиш сладки. И отивам и се записвам сладкарство. Обаче влизайки да съм сладкар или хлебар, готвач, нали, или сервитьор, аз не знам, преди да съм се записал да уча и преди да съм влезнал в това училище, аз не знам точно за какво става дума, нали, в тази специалност. И фактически оттам е това идва, че аз не знам, влизайки да го правя това нещо и да уча за сладкар, за хлебар, нали, После мога да се разобеда, т.е. после мога да реша, че това не е важно, че това не е интересно, че може би нещо друго ще е по-интересно, че другото ще е по-готино, нали? И фактически после мога ми дойдат други идеи. И идеята ми е, че в интернет имаме възможност, всички, това важи за всеки един, който има желание, за всеки един, който иска да се развива, има възможност да си отсее и предварително да проучи, предварително да има времето, предварително да има възможността да проучи точно кое е неговото, точно кое е за него, точно кое знание да вземем, т.е. точно кое знание ни трябва. Нали? И няма, няма тази работа, която имаш и преди, и тази грешка няма нужда да се прави. Видиш да учиш 3 години или 5 години някъде нещо, което няма никога през живота си дори един ден да работиш. Т.е. аз 5 години от живота ми минават за нещо, в което нито един ден няма да отделя за него. Аз съм отделил 5 години за това нещо да го уча. Примерно, учил съм 5 години нещо и един ден няма да го работя. Затова се опитвам да ви обясня, че има хора, които от ден първи си поставят мисълта, че ще учи за учител или ще учи за еди коя си дадена работа и след това сам и това ще работи. Нали? И тези хора са успешни за това, защото те са насочени, те са ориентирани. Те не си губят времето да учат, примерно, за програмист, а да работят шофьор. Или да учат за икономист, а да работят шофьор. А в България това е много често срещано събитие. Примерно, аз да съм вишист с образование, с знания, с години наред да си отделил, да се образоваш, да си дал време, да си дал средства, да си се образовал, нали? И всъщност да няма точно за теб тази работа, а да се налага да работиш охрана или да кажем шофьор. Нали? И фактически или нещо от сорт, или таксиметров шофьор. Нали? Тоест да работиш нещо друго, което не ти е по специалността. Нали? Учил си една специалност, да. Представете си, това е голямо. Нали? Това за самия човек, примерно за мен е много, как да кажа, губене на време, губене на неща. Нали? И после, като ми каже някой, ама ти сам си виновен, ти сам си го избрал, ти що учиш за това нещо? Нали? И фактически точно затова се опитвам да избегнете тези неща и да избегнете тези грешки, за да не чакате някой да ви каже, да ви насочи, да ви ориентира, да ви даде правилното решение. Правилното решение за самия мен аз разбрах след толкова. Нали, жалко, че много късно го разбрах, както се казва, но важното е, може късно, нали, по-добре късно, отколкото никога. Нали. Важното е, нали, те се опитваха хора да ми казват, опитваха се хора да ми помагат, така да се каже, да ми натрапват, нали, и моите родители, и нашите, и познати, и приятели, нали, и роднини, че, нали, опитваха се да ми го кажат това нещо, че по-добре сам да се ориентирам, че по-добре сам да си науча нещата, по-добре сам да си потърся работа, т.е. по-добре сам човек да се оправи, отколкото да чакаш другите, защото другия не знае точно аз какво искам да знам, нали, другия не знае точно какво ми се работи на мен, нали. Нали, има много вариации между тези неща, между тези двама човека, нали, даващия знания, даващия работа, нали, и този, който иска да го прави, нали, иска да получи знанията или иска да работи. Така че, нали, и затова ви казвам, че живота е интересен, живота е пъстър, точно затова, защото са сложни тия неща. Нали, не винаги става така, както ние искаме, не винаги става така, както на нас не се иска. Но да се върна пак на темата за образованието в интернет. В интернет има множество неща. Значи аз това, което напоследък виждаме, примерно аз съм изгубил доста време седейки на компютъра и от моя опит мога ви кажа, че примерно преди 10 години или преди 5 години, а и преди една година, две, беше много трудно да намериш някаква информация, да кажем как се прави уебсайт, как се прави блог, уеб дизайн или по-някакви специфични знания и умения, нали, примерно архитектура, Java, HTML, нали, някакви такива по-трудни неща, нали, за правене на компютър, нали, или обработки, или програми. А сега, това, което забелязваме е, че знанията и уменията се дават в кратки видеа. Т.е. в едно кратко видео просто можеш да покажеш на човек. Натискаш мишката тук и правиш това
И става това. И когато ти по този начин пресъздадеш нещата толкова бързо, ясно, лесно и кратко, нали, по този начин, кликаш това, става това, нали, кликаш това, правиш това, става това. Човека, виждайки го това нещо, от срещната страна, виждайки го от един монитор, дали от телефон, дали от монитор, дали на компютъра, на лаптопа, нали, виждайки го това нещо, как се случва, как кликаш, какво правиш, как се случва, той си казва, да, аз това вече го знам и го запаметява. Нали? То е също като приписването на дъската, като видиш самата задача, изписването, нали? Като видиш самата задача, как се пише, как се пише решението и всичките тия неща, нали? И в един момент си казваш, да, аз вече това го знам, аз тази задача знам как се решава. Нали? И същото е в интернет, нали? По същия начин, нали? Като видиш вече един път как се правят нещата и така. И фактически вече и ти се усилва желанието. Тук е другото, че апетит идва сега. Колкото повече знаеш, ти толкова повече искаш да знаеш. Тоест, нали ви казах, че като научиш как се прави едно, искаш да направиш още неща. Но стигаме до момента, в който ние правим много неща и другия вика, поспри малко, я чакай малко, я сега тук да видиш тук една работа, да пием по нещичко, нали, да се видим, да си кажем някои неща, нали, т.е. как си, здравей, здрасти. И това е другото, че в онлайн среда можем да го правим това дори през онлайн комуникация, онлайн чатови има, онлайн неща, нали, това е другото, че ние дори вече можем да си общуваме онлайн, но... Нали, това го оставам на всеки от вас да си прецени кой как си прави нещата и кой как му случват нещата. Нали. Това е за сега от мен. Това, нали, докато съм си вкъщи, виждате как са нещата, докато съм си вкъщи, така и така. Нали, идва хубав пролет, хубаво време, просто нали, ходя до магазина, само пазарувам. И вкъщи се чуда какви работи да правя и това, което измислих и че мога и аз да бъда полезен, като се включвам чатпад в социални мрежи, видео платформи. И да споделям мои размисли и страсти. Надявам се да съм бил полезен на тези от вас, които искат да научат някои неща и да разберат някои неща. И това най-вече е за хора, които са такива като мен. Нали? Които, нали? Основните неща, които искам да разберете от това видео е, че не трябва да прегаряме, не трябва прекалено много да се впускаме навътре в неща. Тоест, сядайки на компютъра, не трябва да очакваме, че ще свършим много работа. Нали? Че много прекалено. Аз това ми беше една от грешките в началото. Сядайки на компютъра си казвах, сега ще свърша всичко, сега ще стане. В един момент компютъра загрява, спирам интернета, спира тока. Тоест, става някакво прекъсване. На мен ми се правят някакви други неща. Аз ставам, зарязвам, нали, разсейвам се. После се досвам, викам, що не съм достатъчно концентриран, що не съм фокусиран. Нали? И после още повече е така, нали, се навивам. Сега това трябваше да го направя, сега това трябваше да го свърша, ама аз не го направих. Нали? И става едно такова, после, нали, човек събира стрес и в един момент, нали, почваш да ставаш непродуктивен. Тоест, колкото повече се навиваш, сега ще седнеш и свърша много работа, толкова повече, нали, после се досваш, че не си свършил много работа и така и така, така и така и така и така и те се събират нещата. Но и другия момент не е хубав нищо да не правим. Нали? Един момент също не е хубав, прекалено много да правим, прекалено много да се навиваме. Нали? Другия момент също не е хубав да седим и нищо да не вършим. Нали? Само да размишляваме. Нали? Тоест, според мен е нужен, аз много път съм казвал в моите видеа, според мен е нужен баланс. Да можем да свършваме някакви неща, но да имаме време и за почиване, и за релаксация, и за други неща, нали? За по-интересни и забавни неща. Така че това е за сега от мен днескашното ми видео. Стана половин час и отгоре, дълги видеа правя, както винаги. Тръгвам да говоря за нещо, в главата ми изникват много неща. Надявам се повечето от вас да съм бил забавен и така да съм бил полезен. Следете ме, гледайте моят канал и се забавляйте и бъдете много здрави, много весели, щастливи и позитивни. Чао, до чуване, успех на всички, това от мен. Чао!